Профикредит България е основана през 2006 година. Ние сме водеща институция в сферата на небанковото потребителско кредитиране. Компанията ни е един от лидерите в този сектор. В България имаме над 60 офиса, като покриваме над 90% от населението на страната и територията. При нас работят над 700 служители и сътрудници, които са заети в нашата инкасо и търговска мрежа, както и тук в централния ни офис в град София. Компанията се промени много, като започваме с това, че офисът на компанията беше в един апартамент в Бояна, след което ние вече владееме 4 етажа в тази сграда. Стартирахме с 2 продукта, в момента имаме над 8 продукта, които може да предложим на нашия пазар. Работя в компанията от 9 години. Те за мен минаха неусетно, защото компанията е изключително гъвкава, изключително динамична и дава много предизвикателства и възможности. Целите ни бяха малки, но с изключителен ръст. Сега имаме много служители, много офиси и разбира се, бизнес целите са ни големи и предизвикателни. Ние сме част от Profi Group, водеща финансова компания. Освен в България, групата има бизнес в 4 други държави от Централна и Източна Европа. Това са Чехия, Словакия, Полша и Русия. Като във всяка една от тези държави, дружествата, които оперират на местните пазари, са сред лидерите на този тип услуги. Като част от международна група, компанията Профикредит предоставя възможност за развитие на служителите не само в рамките на компанията, но и в рамките на групата. Пример за такова развитие съм аз. Присъединих се към компанията в далечната 2006 година, като един от първите и служители. 2013 година получих възможността да се присъединя към екипа, който разработваше и стартираше бизнеса на компанията в Русия. За мен опитът ми в Русия е безценен. Не само като професионалист, но и като човек. Нашите служители са професионалисти с дългогодишен опит в своята област. Много при нас работят и много колеги, за които работата в компанията е старт в кариерата им. Изключително благодарна съм на колегите, които всъщност ми дадоха шанс още като стажант, тъй като аз тепърва започвах моята кариера. Те ми дадоха шанса, въпреки че още учих, все още нямах никакъв опит и всъщност тук го придобих. Компанията ме научи много неща. Никога не се предавам и че няма нерешен казус. Бях запознат с нея, защото е финансова институция, аз точно това съм учил и исках да започна да стартирам кариерата си от точно такова място, което предлага развитие. Компанията предлага възможност на служителите си да вземат участие в програма за обучение и развитие на мениджърски умения. Аз бях част от тази програма и след обучението си получих възможността да се издигна на позиция мениджър на звено, на която да управлявам екип от над 10 души и да прилагам на практика получените знания и умения. Има не само хубави моменти, имаме и трудности, но ние ги приемаме като предизвикателство и ги решаваме с всичките колеги от отдела, които работят с страст и усърдие, изключителен професионализъм в това да преодолеем проблемите и да постигаме все по-добри резултати и да сме добри в работата си. Профикредит България се отличава с добра работна атмосфера, както и с приятелски отношения между колегите. Като работодател ние държим на комуникацията. До голяма степен успехите, които имаме в тази насока, се дължи именно на служителите, които работят заедно и в екип. Компанията инвестира в разнообразни спортни активности, като една от тях е участието ни в банковата футболна лига, ръководен от мен, където освен множество награди за футболния ни отбор, получихме и 2 поредни години, получихме приза за най-голяма подкрепа от публиката. Най-важното обаче е, че наистина успяхме да изградим един много сплотен колектив, не само на терена и извън него. Чувствам се удовлетворена и не само заради успехите на компанията, а заради собствените си успехи, тъй като успехите на компанията са и мои успехи. Какво ни прави добър работодател? Да попитаме самите служители. Различни преференции, отстъпки. Гъвкаво работно време. Възможност за работа от къщи. Допълнителни дни, платен годишен отпуск. Получавам възнаграждението си на време. Бонусна система. Оценка на постиженията. Развитие. Имам допълнителни медицински застраховки. Възможностите, които ни се предоставят за кариерно израстване и работната атмосфера. Това е нещо, което ме задържа. Отговорна към клиентите, служителите и обществото, даваща шанс на младите и мислещи хора да стартират кариерата си. Това е Профикредит. Компаниите в България. Проект на JobsBG.